Ти ли ще им кажеш шавка или ари аз казвам го. Бласт мастер мат, стар млад и изяждам го. Израждам го и стар сак град размазвам го. На флашка и в нета, вируси пращам му. Слета, демодета с версия бета. Звер си ма взеда, със звериш на среща. Леща, нещо зеда, не може да гледа. Бледа ти е лъжата с крака една петя. Мет стана май, метя, само ефекта да гепиш. Диел да слушаш, кът ходиш в пета да цепиш. Клепаш навсякъде, дето шеташ, от всякъде взе да гепаш, ма мене няма да метнеш. И плюс мене да сметнеш към тия, дето за стойностен рап ти ще погледнеш. Ги питам с обична си плаха, кои от вас ме гледат с поглед чист? Аз ги питам с обична си плаха, кои от вас ме гледат с поглед чист? Аз и Математик сме толкова горди, че просто чупим рекорди, за да не спрат за нужни орди от фалшиви акорди. Бодри, неописуеми, лелети често плюени, трудно контролируеми. До един ги прескачаме, встрачане плача крача срещу враговете и семейната погача тача. Бръчките какво ли значат, се челата ни разцепват, а делата ни залепват за душата и телата ни укрепват. Лек път, думите отекват тежко, под газа ти се намести ешко пешко. Не искаме вече драми, огради, свади между млади и белобради, заради жажда за награди. Обеща ми плаха, видяха, стояха и редяха, но успеха и утехата под моята страха бяха. Търся погледи ведри, лазурни, чисти, дълбоки, забърсвам сълзите едри и бистри с листи широки. Ги питам с обична си плаха, кои от вас ме гледат с поглед чист? Аз ги питам с обична си плаха, кои от вас ме гледат с поглед чист? Може да крои един непрокопсани, който от 20 крачки мирише да бъчва. Аз мисля... Мисли се с глава. Единият е трябвало да го следи, а другия да чака пред къщата на оная до сутринта. Миришъл на бъчва. Всеки има право да мирише на каквото си ще. Аз искам да знам какво вършат. Сивопле, какви интриги ти опле, много зле. Повярвах му чак когато се закле. На рождения му ден го повиках да ме замества. И без тата празник само майка му го чества. Ах, че двусмислена думичка била линия. Синия сутиен на Аксиния ми е любимия. От комични идиоти чувам различни кикоти. Сестра ми каза, че съм бил с много предишни животи. Представи си да е права, да съм бил човек със слава, да съм пил кафе с Сава Раковски още тогава. Или пък бил войник от армията на Самуил. С едно изборено око стотици слепи съм поил. И после отмъстил, но не, това са прищявки. Във всичките ми животи са били същите явки. Нашите музиканти мразят на дути кранти. Готвя им като Лео, ути и тути кванти. Ако някой с месец дърпа, направо варя сърпа. Размахвам го и после бърша сълзите му скърпа. Влизам широко усмихнат и чакам всички разговори за рапъри да отихнат. Най-обичам мишлета, да ми говорят с клишета. Не притеснявай гената, докато с плочите шета. Толкова си нежен, че те мислят за колежка. Всяка твоя нова дрежка я отчитам като грешка. Трудно е човек като Яжо да бъде стоплен, щот в мен има сърце от камък, ама котлен. Пакетът е изчоплен и няма други семки. Аз съм рапър, който с всяка нова песен губи фенки. Като арбитър тази вечер ще съм хитър. С литър фанта лимония, една бутилка би и фитър. С матюш
пионирахме рапърския елит. И е вярно, че един от двама ни беше разкрит. Бил съм упорит тип, това е страховит мит. Просто твърде лежерен с умерен духовит вид. Вдъхновил съм две пиеси, роман, пироман. Двора ми от взривове и зоран. Аз вместо жлъча ще ви връча два светлини лъчи и ще ви търмъча до тъча, без да се мъча. Бах ти гъча. И къде отиде смисълата с Цецка Цачева, що за текст ме е написала. Жълъча да лъга, вратът ти се тресе, се носи съкъла на гълъба. Даже така ще кръстим танц, който да искаш да имитираш, докато ни плащаш за мърчендайз. Раперите дават задна на патешко ходене, ние предашим нагоре, без знаеш ни копен. Високо мотивирани индивиди, няма да ни впечатлите с MTV ефтини. Ако ви пусна на такъв бит, сте мъртви, думата ми е закон. Мърфи, директно от София, където брато имаш очи на гъза, за да гледаш тях да не ти отворят трето око. Свирепия флоу, дето те залепя за стола. Много лесно Силвестър Сталон ставаш на Грета Гърбо. Бит на гената, хвърчиш пред ченгета с 250 км с мотор през базарите в Маракеш на картон. Кое? Ко някой ми се прави на допе, направо ваде гюле, после хапват пюре. Влизам ухилен като репа, вдигам на здрави с 40 на човека. Обичам гризачи, дето са дигнали акции. Дрислюкци на гената, мога да му викате тати. Кво става за дългия, кво става за мен? Океана между пръстите, Еверест до колене. Кое бе? Задръжте експертното мнение за друг ден. Определено нема да е утре. От сега ти кавам по-до година. Ще лекувам гнойна ангина с 5 тона ракия в морска градина. Жлъчи ми редовна гадина, мухлю дигни си гащите, това не е 8-та миля. Ще почна да бия шамари на неадекватници зад вратовете яворе. За теб не знам, братовчеде, но съм яко изнервен на БГ шоу бизнес. И като не може си намерим цигарите, майка му дебем. Който е проблемен, да се прибере като самолетен колесник. Настана време да излетим. Тук 154, но тук стоп, да донесем почерпки. Изведнъж в един миг 29 мигам. И в един миг 29 мига. 300 секунда се събудих, пуснах трака пак и викам, явка ни изнабуди. Когато музиката ми влезе в твоя смесител, спасител може да ти е само пожарогасител. Някои хора изпаднаха в паника, като им казах, че ще пускат моя песен по Балканика. Ако ме намесят в някой рапърски конфликт, веднага ще се оттегля като папа Бенедикт. Пред микрофона всичките сме равни. Клипа ви е като ферма за охлюби, пълнен с бавни. Пратите се боцка и не чувства грам стрес. Всички са в транс днес, съобщава Франс Прес. Нещо ми е тежко, ще те оставя в блатото като Андрешко. Спрях да раста, но с крак на гъста и глава през прозореца викам долу властта. Варненския ипман, от муцата опипван. Обичам да ви сипам и като мляко кипам. Пиеш капчета за едно, а те ти увреждат второ. Пиеш капчета за него и трето излиза скоро. Пиеш капчета за третото и доктора ти казва, черният ти дроп е скапана и имаш риск от язва. Аз съм келеш, разпъван от съмнение. Обикалям със свещ между медийни затъмнения. Правя голям скок от тук до Банкок. След бивитъра те виждам троен като Ван Гог. Чух, че Аристотел, докато работя в котел, драскал пишки по стените на сгради и всеки котел. Грозна си, щото носиш омраза в душата си. И може би, щото малко ушата си. Кода направя, че ходиш с бах цигадняра и тихо му прощаваш поредната изневяра. Имаш странни методи да заработваш хляба си. На 15 си правила повече секс от баба си. Някои бунтари се взеха много на сериозно. Не, че не е красиво
то просто е много грозно. Песен си щом, кралица влиза с взлом в твоя дом. Ром-по-по-пом, дебела на хули кифлите, разголени просташки, а като отслабне веднага качва снимки по прашки. И до ден днешен българа не галант, аз съм просто смешен сладоран с талант. И май ще стана пионер като Васил Гендов. Мечтая да играя на Nintendo с Ендо. Можеш ли да си ме представиш облечен в тога? Защото аз не мога, нелепо е за Бога. По мое схващане смехът е нещо благородно. Обвинението, че ползваме цинизми е безплодно. И дали ще те разсмея с чурка или нещо сходно, ще го правя, защото за нервите ти е изгодно. Понеже никой не си е намерил времето на пътя, сега ще ви направя резюме. Родих се в един много горещ понеделник. Още продаваха от уния цигари. Какви бяха? Мелник в 1 часа на обед. В най-кучешката жега съм поел кислород. И от тогава ейма, майка ми видяла зор с голямата ми глава. Напъвала горката, аз запънат се държа за карантиите. И вътре и отказвам да изляза. Ама няма назад, да напуснах на майка ми таза. Още от първият ми дъх здравето ми се взе. В майка ми 37 градуса в стаята, 50 потен кървав и полузадушен в пъпната си връв си каза Хари кот тако. Какъвто съм си такъв, нарекоха ме Владислав. Владея славата стръчно, странното е, че съм кръстен на дядо ми Вълчо. И точно каква е връзката ми е трудно да обясня, ама най-вероятно е било за да звучи по-така. Произлизам от род на потомствени алкохолици. Цирозата изпонатръшкала дедите ми до един. И в старата семейна кооперация тема е била цената на гроздето и колко захар да вземат. Интелектуалният пробив осъществил баща ми на 5, когато техните го сварили да чете Хамлет. И всички в блока го гледали като изкопаемо нормално, щом основната им ценност бил казана с поп. Та от тогава сме интелектуалци. В ранното си детство съм страдал от липса на калци. И нашите са ме водили по всевъзможни кръжоци, по солофеш, рисуване, танци, частни уроци. Майка ми мечтала да стана човек на изкуството, ама аз бастун, в главата ми пространство пусто. Кьол, дай ми само топката да ритам. Футболист ще ставам с двата леви крака на артита в първи клас. На празника на буквите актьор. Първият ми публичен позор. И не знам, що в тая гавра с театралния пламък на мене отредиха да играя буквата Р малък. Да не се казвам и Владислав бе майна. Това не могат да го изговорят даже в Украйна. И е доста показателно, че във фотоалбума съм закичен с буквата, с която не почва никоя дума. Ей, ама аз си казах, братко, образованието ми в същия дух продължи си гладко. В 8 клас чупих училищен рекорд, късмет за най-много двойки по един и същи предмет. Така разбрах, че няма с какво да блесна. И една вечер една мисъл в темето ма тресна. Викам си така и така, няма да ходя в алма матер. Що не взема пък да стана рапер? И станах рапер и половина. Раперите ги пише още в Библията. Да. Йо, чудо! Светлина в моя живот. Преквалифицирах личността си в гангстера Керанов. Направих песен за престъпността в Стара Загора. Смятай какъв идиот, направо не знам как съм живял сред хора. А пък Стара Загора, що се отнася до престъпността, е в родината ни едно от най-спокойните места. И затова има статистика, но аз съм си смел. И тая статистика явно пък не съм е бил чел. Прякорът си от тогава няма да споделя, щото изнета още носи се безсмъртната творба на един изстрадал от превратностите на живота мафиот. 14 годишен турбоидиот. И почнах да ги раждам едни змии и гущери. И на сцена излизах с едни тънки излъщени. Абе рапърта трънкам, за мене просто няма рамка. Всичките по домова книга ги хуках на мамка. Рап кариерата ми, както сещаш се отлично, придоби изражение леко апокалиптично. И слава богу, че баща ми не го тресна инфаркта от моите поетични напани, изящни като едра шарка. Защото колегите му изнета ги намираха и му ги цитираха, и ми се присмиваха, и го депресираха, и от смях умираха. Но гаврите странно защо пък мен ме мотивираха. Противно на всички прогнози
извадих късмет и ме приеха да следвам в елитен университет. И някак обстановката в къщи се поуспокои. Как ме изпрана наука е трудно да се обясни, но еймана, вече съм една софийска хаймана. Горе-долу съм съкала си на 21. Мъча се да ви се впиша в полезрение.